Здравейте! Аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. Бижутерийна къща Фортуна чества 30 годишнина от създаването си. По този повод Ваня Ламбева ще ни разкаже малко повече за това. Бижутерийна къща Фортуна чества 30 години откакто е създадена. А това до мен е Ваня Ламбева, която пък е първият бижутериен съветник в България. Ваня, здравей! Здравейте! Кажи, как се вдъхнови изобщо да се занимаваш с бижута? Какво те кара да се чувстваш добре в тази сфера? Абсолютно всичко. Аз се занимавам от много време с изследване на този бранш, изучаване на минерали, камъни, бижутерия, бизнес като цяло. И да, за България това е нова професия, но пък има огромен интерес и с времето това е отрасъл, който все повече така придобива популярност. Най-вече уникалните бижута, тези, които са наистина инвестиция. И за мен е огромна чест да съм поканена именно от Фортуна. Все пак това е една от най-старите бижутерийни къщи в България, които са абсолютно изцяло уникати предлагат. Нетретирани камъни, което също е рядкост. Нали, нещо. Това са детайли, които са вече изцяло от бизнеса и от тематиката, но да, ново е. Аз от много години се занимавам с и продажба, и изработване на дизайн. Както знаете, аз правя и дизайн. И не веднъж съм била канена за консултации при избора на бижу от различни дами. Кажи, кои са бижутата, които ласкаят всъщност? Уникалните бижута, бижутата, които една дама сама подарява на себе си. Те са признак на успех. Това е комплимента от труда, от постигнатите цели и всъщност е едно отражение на вътрешната същност на всяка дама. Това е открехнатата врата към една градина, която е женската душа. И всъщност едно бижу разказва цялата приказка за притежателката му. А на какво залагате при работата с различните типове дами, да кажем, на различна възраст? Има ли нещо, което препоръчваш самата ти? Разбира се. Има определени... То не бих казвала, че са правила, защото те са за да се нарушават, но все пак има основни принципи, които са общо валидни, които са естетически доказани във времето, че са правилни. Разбира се, всяка дама във всяка възраст е прекрасна и съответно за всяка възраст има съответния стил, който е подходящ, така че ние се стараем и на това да учим. И така. Бижутерийна къща Фортуна има ли някакви планове? Какво можеш да кажеш за, например, следващата една година? Какво планираш самата ти като развитие? Тази година Фортуна прави 30 години на пазара. Това е една изключително сериозна история, която в годините срещнала много приятели, създала много усмивки, разбира се, подарила изключителни спомени, които са бижута, които се предават в поколенията. Нали? Това не са бижута, които можете да купите на всеки ъгъл. И това е истинската класа. Предстои парти, което ще послучи рождения ден. Можеш ли да кажеш повече? В следващото интервю. Добре, и последно. Кажи, има ли трудности тази професия? Всъщност, с какво се сблъскваш ти като бижутериен съветник? По някой път се сблъсквам с желанието на една дама да изрази себе си с възможности по неправилен начин. Какво означава неправилен?
И много пъти това, което е определящо, е именно да се избяга от кича и да се намери точно този баланс, който показва стандарта, показва статуса и всъщност прави така, че бижуто да оживява на нея. Това е много ключово в желанието ни да бъдем неотразими, сияйни, впечатляващи, запомнящи се. Има ли един съвет, който би искала да дадеш на всички дами? Носете бижутата си с усмивка. Усмивката прави бижута да блести. Много ти благодаря. И аз благодаря. Вечер, дами и господа, благодарим на нашите домакини от Фортуна, които през този месец имат един специален празник и то е 30 години бижута Фортуна и ние ме честа удоволствието да бъдем техни специални гости и да се потопим в техният елегантен, красив и изящен свят бижута, които ласкаят. Предполагам, всяка една от вас вече се убеди колко приятно е да носим техните бижута. Предстои ни да си изберем бижута, но преди това специален мастер-клас на тема бижута ни очаква от госпожа Ваня Ландева, която е първият в България сертифициран бижутерин съветник. Така... Тя ще ни зададе и кои са тайните въпроси и въобще начина по който се изразяваме, как да избираме бижута и кои въпроси ни задават, че ние всъщност въобще не познаваме етикета за бижута. Нали така? Ще ни разкажеш за тези тайни. Благодаря. С огромно удоволствие. Здравейте, момичета. Аз преди да започнем с същинската част, искам да поканя госпожа Шопова. Весела Ела. Всички ме видяха. Преди да си разкажем нещата, които разбира се са важни за всяка дама, която трябва да познава бижутата, да знае как да ги носи, как да ги почита и как да дава уважението към тях, искам да кажа много голямо благодаря на тази прекрасна, понякога не толкова, но то е необходимо, нали? Лъчезарна силна жена, която всъщност 30 години носи историята на Фортуна на гърба си. Създава нови приятели и всъщност учи на истинска класа българската жена. Вие знаете... Използваме да предостави да кажа, че си тружение, както знаете, правим тази година 30 години. И вие сте първите гости. И това са 30 години на един изключителен труд, на много усмивки, много нерви. Много хора, труда на много хора. И много хора, разбира се. И още веднъж... много богата колекция, 3500, правилно ли прочета? Да, да, модел. Богата колекция, да. Така че още веднъж аплодисменти за госпожа Шопова. Елегантно, тя каза класа. Аз казах, че гибарите са съчетанески гибара на смехна. Благодаря. При вас как са нещата? Ти как ще говориш? Не, това е много важно, защото вие знаете, че събитията, които посещаваме, всъщност ние ги посещаваме и на тях показваме нашите успехи. Като бижута е нашата индивидуалност. Това е открехната врата към една градина на дамската душа, която казва много неща. Колко сме успешни, колко сме стилни, колко сме класни, колко умеем да съчетаваме цветове, форми. Това е важно в един такъв разлог, с който ние се срещнем някъде на събитие, как ще се обърнем една към друга и затова започвам така с спалеко намигане към вас. Да сега съм да ви чуя хубаво, истински. Аз се надявам да не татаря. Не, чух. Казах, че... Да, защото в момента на нея прекрасен брат има бижут 30 000. Искам да знам как вие ще го оцените на едно тежко събитие. Много бих казала. Да. Бижутата
те допълват, носят един дух на романтика, който смята ми ще е изключително. Допълване на цялата визия и всъщност.